Здрасти, казвам се Ирина и този канал е за плетенето, за прежда, за живота ми и за творчество. По-точно творчество. Тук ще показвам доста плетени неща. Това също. И днес искам да ви разкажа какво сега плета. Защо все още го плета и защо не го довърших. Защото повечето проектите просто мога да ги плета 1, 2, 3 месеца. При това, че ако щях просто да го плета, можах да го изплета и за, не знам, за една седмица, а го плета 2 месеца. Не знам защо е. Защо го плета толкова дълго, но не знам, така искам. Значи, айде, не знам дори от какво да започна. Тук е кошница с много хубави цветове. Ама искам да ви покажа няколко проекции, които точно скоро и днеска, може би ще ги довърша и да започнем от ягода. Заплетох я в събота, предишната, и почти я довърших. Изплетох, не знам как да го кажа, листенцата ги изплетох и в принцип е готова. Остана само да залепя или да зашия ето тези листенцата хубаво и имам готова ягода. И да такова ето това. Да бъде хубаво. Значи имам и това. Също така имам играчка. Изглежда малко странно, не знам, като бомбон. Някой ми каза, че е бомбон. Ми прилича. Това ще бъде нещо като кучето. Кучето балон, знаете ли? Как от балоните нещо такова. Разни животни и кучета също. Намерих схема в интернет и сега плета. Всъщност, въобще забравих, че плета го. Забравих, че имам този цвят на прежда, а всъщност в живота е много хубав, много е хубав цвят. Забравих въобще. Малко ми е... искам да го продължа да плета поне утре, в сряда. Всъщност, също така плета една кърпа за глава. И ми не изглежда като тези кърпи за глави. Искам да ви покажа. Ето как ще изглежда готова. Как изглежда друга. И така се слага. Когато направя малко така, как си изглежда малко по-добре. Сега не ми харесва как изглежда, но понякога ми харесва, само че има един минус. Много ми е горещо, когато съм с спусната коса през лятото. Плета от много хубаво прежда това. Ярнард май беше Крисмас. Много хубав лилав цвят. Вече е вечерта и този цвят не е толкова хубав сега, колкото през деня. Също така плета едно нещо на баба ми. Нещо, което по-голямо от кърпа. Ще си слага така, като голяма кърпа. Да й бъде топличко. Мисля, че ще бъде добре. Ето така. Всъщност имам и още една кърпа. Айде да ви я покажа. Плета е на 2 куки или на 2 игли. Айде сега да я покажа. Да довърша реда и да ви я покажа. Ето как изглежда. Така. Не мога сега да я покажа добре. Как си така. Също е за глава, ама не знам. Много ми харесва този цвят. Жълто. Много е хубав.
И чилото също е много хубаво. Не знам защо, но ми харесва чиле. Как изглежда така. Също така плета чанта за телефона ми от квадратите на баба. Сега ще ви ги покажа. Значи ето горе-долу така ще бъде. Това ще бъде нещо като широчина. Не знам. Да, това ще бъде вече доста дълго. Ама ще трябва да плета още много. Всъщност не знам още защо не я изплетох, не я довърших, защото накрая е най-интересният момент на плетенето. Но ето тези редовете. Много е скучно да плетеш толкова много, защото плета всеки ред. Ето така и не знам. Не ми харесва да го плета. Всъщност от тази прежда, защото има дупка, изплетох още няколко неща. Кошка. Май не е тази, защо ето тази. По-малката. Има... Това са братовчедите. Или врач, или сестри просто. И такива са много хубави. И изплетох тиква. Много е хубаво, много ми харесва. Много е хубаво, наистина. И също така една сфера. Ами, не е точно сфера, малко е друга форма има, мисля, че. Мисля да направя от това брелок. Ще изглежда нещо като ягода. Тук да ви покажа това нещо. Не мога това нещо да го такова. И тук айде да ви го покажа. Примерно го залепих. Не го залепих наистина. И да залепя нещо като манистата. По-точно манистата като има маниста с букви. Значи има манистата с буквите. И искам да от тези букви да направя дума. Примерно можеш, хубаво, нещо такова, живот и ще изглежда добре, мисля, че. И всъщност изплетох доста тези сфери от остатъците на прежда. И мисля, че ще бъде много добре. Мисля, че изплетох 6-7 такива. Много са различни. Някои са едноцветни, като тези. Бяло, нежно розово. Вече го нямам, защото беше остатък. Такова зелено. И ето още няколко. Много хубаво. Хайде сме. Да. Също така, още не изплетох една кокошка. Също така не знам наистина защо не я изплетох, май защото това са просто много лесно е. Просто плетеш много редове. Малко ми е скучно просто да плетеш редове. Искам нещо ново, нещо малко, ново и не голямо. Защото ето тази кокошка, примерно, изплетох за един вечер и ми плетох я с кука номер 4 и с два конеца от жълто и от оранжево. Това плета май с кука номер 3. Много е трудно, наистина много е скучно.
и просто нямам време това да плета. При това, че има много време да го плета. И айде да се преместим в тази кошница. Това са ми проекциите, които не знам, забравих, че ги плета или не искам да ги плета. Нещо такова. Айде да ви го покажа. Много е голяма кошница, както виждате. Още от началото. Айде да я малко да преместя нещата ми. Ето така. Както виждате, от началото започнах още през май. Ето тази чанта. Така и не я довърших. При това, че останаха ми само няколко редове. И конците. Леле, вече ми стана лошо тези конци, затова мисля да не ви го казвам. Мисля да я довърша, но наистина просто забравих, че я плета. Просто тук са ми кошниците, виждам ги, но все някак забравям за тази чанта. Също така, айде, щом започнах да ви показвам вече чантите, трябва да довърша да ви показвам чантите. Също ето някак си така. Плета от май трикотажна прежда, да се казва така на български. И ето как трябва да изглежда това, да има място. И така, горе-долу до тук трябва да плета тези редовете. Ще трябва да изплета още много редовете. Това не ми харесва първи. Знаете ли, аз като започвам, като се запалвам да го плета първите 2 дена, го плета бързо, ще го мисля да върша и горе-долу на 3-я ден вече запалката ми я угасва. И става ми скучно да го плета, не ми се иска да го плета, искам нещо ново да плета, имам още много неща да ги плета и някак си забравям, че го плета въобще. При това, че мама ми подари, не беше единственият подарък на рождения ми ден, тя ми подари описанието и трикотажна прежда и кука, всъщност да изплета чанта. Всъщност не знам дали да изплете, не знам, мама много ми обича, тя доста пъти много иска да изплета чанта, но всъщност аз изплетох тази чанта и тя само 2 пъти излезе с тази чанта навънка. 3 пъти, първия път беше правих влог, исках да покажа как е, въобще исках да я покажа, да, така е. Айде да ви покажа, какво още да ви покажа. Това също трябва, това е 100% акрил. Аз всъщност изплетох нещо такова, не е нещо такова, а изплетох това. Не беше чанта, просто да си слагам разни неща за плетенето, плетените неща, леле, как плетох преди половин година. Тук са разни плетени неща. Изплетох това. На мама й хареса тази форма, не знам какво й хареса по-точно. И аз взимах точно това. Едно чиле. На тази прежда мисля, че точно ще ми стигне тази прежда. Да, но не ми стигна точно преждата за една чанта. Същата. Не същата, прилича. Айде сега да ви покажа още един мой проект, който го плета
Мисля, че ми е най-дълъг, защото вече го плета, не знам. Колко го плета всъщност? Вече половин година. Точно. Много е голям. Дори ето това е едната част. Ето и другата. Просто ще ви ги показвам квадратите на баба. Много дълго наистина ще ви ги показвам, защото изплетох ги доста. Това още не е край. Имам ги малките. Също просто така ще ви ги показвам, защото иначе няма как. Вече ми падат те. И ето още двама. Айде сега да ви покажа като всички блогерите показват колко са изплели. И аз така. Малко или много решавате вие, но като гледам колко ги изплетох, на мен ми хареса колко изплетох, но това не стига. И айде, какво ще плета от тях? Покривка, нещо като одяло от тези квадратите. Изплетох ги вече доста, както виждате. Това са, значи, айде да ви го покажа, 9 тези, като размер са един такъв голям. 4 тези, аз ги имам 8, като един такъв. Както разбирате, един такъв, това е един размер. Това беше 25 на 25 см, 26 на 26 см. Когато започнах да плета тези квадратите, не знам, бях толкова радостна. Отначало плетох ги много, след това някак си ми беше трудничко, защото да изплетеш толкова голям квадрат, много време трябва, много усилия. Става ми скучно. Значи след това започнах да плета тези малки, изплетох ги горе-долу 9. Не горе-долу, а точно 9. След това горе-долу. Май не плетох нищо няколко месеца, май 3 или 4 и май преди 2 седмици пак изплетох ето тези и ето тези. Горе-долу, пак това горе-долу. Това ми беше май изплетох го за 2 дни. Разбира се, че не плетох само тях, плетох още доста неща. Плетох и тях също. Ето това. Всъщност това го плетох, защото имах доста големи остатъци на прежда, която знах, че няма какво още да изплета от тази прежда. И затова реших да изплета квадратите. Какво имам още? Това е също част на дялото ми. Мисля, че това ще ми бъде широчина. Не искам да я направя още по-голяма, за това не знам какво сега да направи с тази прежда. Мисля, че ще я... Къде е въобще? Какво е тук става въобще? Значи нещо с нея ще я направя. Или ще оставя както е. Така сега. Или нещо ще променя. Ще видя. Сега искам да я... Айде, добре, с това да не се занимавам сега. Все пак снимам видео.
Също така, мисля, че тези, които живеят в София при Цареградско шосе, знаете, че там има мол, Земол, и на минус втори етаж има магазин Теди той е по принцип за творческите неща, за офиса и за творчеството. И не само за това, за всичко. И там имаше ето това. Трябва тук да изплетеш нещо като заек. Не знам. Знам дори какво е, защото то е с... Ето как изглежда по рога. С чорапи, с уши, и просто вижте го сами. Купих този набор, сега не знам, защото това... добре съм постъпила, дори вече започнах да плетам. Всъщност тук имаше и една кука, номер 3 мм. Всъщност аз сега вече плета доста по-бързо. Ще видя, може би пак ще го продължа да плета. Също така, не знам как да го кажа, не е шапка. Май ми казваха, и аз знаех, ето това. Ще бъде така и изглежда. Разбира се, че ще изглежда малко друг начин. Нещо. Не знам, изглежда малко страничко, но трябва да се използва така така въобще много странно изглежда. Всъщност трябва да се използва през зима, през пролета и може би през топлата зима. Мисля, че ще ми стигне точно преждата. Не. Сега започнах да се страхувам, че няма да ми стигне прежда. Това ми е проблема, но винаги ми стига. Почти винаги. И дано да ми стигне и днеска. Всъщност това също мога да го довърша за един вечер. Просто трябва да седна и да плета само това. Аз не мога да плета само това. Винаги ми става... не е лошо, просто ми става скучно и не го плета. Май бяха всичките ми проекции, които сега плета. Също така, да ви покажа от тези малки остатъци. Аз плета ето тези сфери и ще бъде хубаво. Затова идея в какво можете да използвате остатъците на прежда. Такива съвсем малки. Да не ги изхвърляте. Всъщност искам да ви кажа, че аз никога не изхвърлям остатъците на прежда. Сега само да не падне нищо. Аз ги съхранявам и за горе-долу половин година. Вече имам доста неща. Айде сега да ви покажа, защото имам наистина доста неща. Всъщност намерих сега още един остатък на прежда, но това вече няма да го използвам, защото имам доста остатъци. И айде накрая да ви ги покажа. Да, така го използват, не е най-естетично, но поне е практично. Всъщност има какви ли не конци тук. Доста. Дори сега не мога въобще да повярвам, че имам вече ги доста, защото аз все още помня как през януари, май през началото на март, краят на февруари, аз започвах да ги колекционирам. Имах толкова малко, че не вярвах, че мога да ги събера толкова. И ето колко имам сега. Половин година.
А това можах да го изхвърля. И всъщност знам, че другите хора вместо това да напълняват играчките вместо това с тези конци. Аз сега ги събирам и не знам кога, но ще напълня едната си играчка с тези конци и ще остане завинаги за мен. Няма да я плета за някой друг, за подарък или за да го продам. Просто ще бъде за мое използване. Не знам. Може би сама ще измисля тази играчка, както измислих понито. Всъщност, отдавна не виждах понито ми. Не ме питайте, наистина. Изплетох преди половин година, наистина, едно пони и вече не го откривам от няколко дена. Не знам, забравих за него и така и не го намерих. Да, дано да ви харесало това видео. В другото видео, следващото, май ще ви покажа моите готови или какво пак плета, или какво искам да плета, или преждата. Всъщност да пишете в коментарите какво бихте искали да видите, какво аз правя, защото наистина не знам. Имам доста идеи, всъщност имам и в процес сега монтирам едното видео, влог. Всъщност аз го снимах цяла седмица, показвах какво плета, какво довърших, какво искам да плета. Нещо казвах за преждата и да. Всъщност сега още и едната новост. Аз реших да имам аскеза, да не купувам прежда. Горе-долу, ако някой ще ми подари прежда, разбира се, че ще я взема, но мисля, че няма никой да ми подари прежда. Това е малко рудничко. Но да, аз реших да не купувам прежда въобще. Горе-долу до Коледа да не я купувам и вместо по принцип мама и тати ми нещо подаряват за Коледа и аз реших да ми подарят. Всъщност те последните няколко години ми подаряват парите, защото аз наистина не знам какво искам. Примерно още предишната година исках нистата, тази година искам прежда, още преди, не знам, 3 или 4 години исках някакви играчки. Наистина всяка година искам нещо ново. Тази година ми искам просто да ми дадат пари за прежда и да отида. Намерих нов магазин на прежда, където има Лана Гроса, Газал. Наистина не знаех, че в България има тези производители. Това е нещо като Ернард Ализе, само че знам, че Лана Гроса май беше италианска фирма на прежда. Газал е турска, но много е хубава. Имам няколко чилета на Газал. Всъщност аз съм от Украина. Ако някой не знае, и баба ми беше в Украина и аз много исках няколко прежди на Газал. Това е Газал Baby Cotton XL. Много е малко, много е хубаво. Газал Baby Cotton 25. Каква е разликата между Газал Baby Cotton? Тук са 25 грама и тук е написано, че е 25. Тук е 50 грама. Наистина не знам защо. Каква разлика има Газал Baby Cotton XL и Газал Baby Cotton, защото и в двете чилета има 50 грама. Разбрах. В това на 50 грама 165 метра.
Тук е 50 грама, 105. Разликата е 60 метра. Значи също така си и тази е малко по-тъничка от тази. По-тъничка е. Да, намерих газал, за жалост не намерих газал джинс или газал бейби котън. Намерих газал бейби вул. Това е също, както знам, много е хубава прежда и както знам, може да се плете играчките като полукотон, така и на полувълна. Не знам. Такива са ми новините, какво се плетам. Мисля, че следващата седмица ще ви покажа, ако нещо ново изплетох, но тази седмица доста неща ги плетох. И шапките, и това е за лятото, да знаете. Ако искате в следващото видео, мога да ви покажа какво плетам, но мисля, че следващото видео дано да излезе влог. Просто да ви покажа малко живота ми. Това мисля, че ще бъде също хубаво и малко интересно. Това ми беше видеото. Дано да ви е харесало. Ако сте догледали до този момент, значи трябва да се абонирате. Просто чао! До новите новините и чао! Това много изглежда хубаво. Харесва ми така да се около поиграе с това. С стола. Сега ще плета, какво ще плета, леле, колко неща мога да плета. Ще започна нов проект. Имам доста неща да плета, аз започвам нов проект. Такава съм. 100 проекта на ден. Това съм аз, да знаете, Ирина.